Кой води, бе? Равен. Равен. Как равен той? Така, до него, близко. Айде, крачка назад, ляв десен. Браво! По-често, по-често. Ето. Браво, така. Ей. Сашо, концентриран десен. Виж как влиза. Така. Десни по-често. Десен ляв, десен, най. Десен. Прав, прав. Стоп! Ай, нищо не се вижда от тук. Бро, ай пак! Дай си, бе! Ай, блок долу, бе! Така, дай пак там! Али, бе, деси директно, бе! Бе, сматко! Давай, Сашо! Ей, удари го, бе! Виж го как... Стои, чака. Така, спирай го се! Ай пак! Не са сили отдалече. Стоп! Не са сили отдалече. Колко време? Още една минута някъде. Една минута има. Една минута, спокойно. Малко по-малко, да. По-малко. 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 30 секунди някъде. Изтегли си 10, изтегли си 10. Виж, в момента показва 3 минути. Добре. Виж, че не е 3 минути рунда. Така, 10. 10. Браво! Стоп! То свърши рунда, приготви се. Директно 10. Доближи до него. Така. 20 секунди. Това пък футбол ново има. 10 секунди. Сега ще звъним. Сашо, ама до него не са сили от къра. Виж, десния влиза. Той може да го свали, ама не отряда. Така, изтегли си 10.